В студиото мой събеседник е Ясна Сливецки. Здравейте. Здравейте. Българския Червен кръст, дирекция менеджмент на бедствията. Точно така. Какво е положението? Положението е това, което всички виждаме. Нашите екипи и колеги са от първите часове, защото Българския Червен кръст има структури в цялата страна. Областният, Общинския съвет първо в Царево. Те са доброволци изцяло. Бяха веднага, след като настъпи бедствието, те са си на място и това бяха хора, първи. Това са хора, с които вие знаете, че разполагате на място. Това са, това да. Са хора, които са доброволци и които има Общински съвет на БЧК. Това са изцяло доброволци. Извън тях. Извън... Повече, много хора отидоха там на място. Вчера, когато правихме включванията в... Нали, то беше все още много тежка ситуацията. Предполагам, че и в момента е, не спира да е тежка. Призоваха да не отиват неподготвени хора, за да не се превърнат и те в жертви. Точно така. Обяснете, колко хора отидоха, има ли подготвени такива, изобщо как се действа? Вижте, Българският Червен кръст има особена роля, има спомагателна роля към държавата. Тоест, ние сме част от единната спасителна система на страната и имаме нашите структури, които са колеги, областни съвети на Българския Червен кръст. Това са щатни специалисти и към тях има екипи, доброволни екипи за действие при бедствия, които се обучават специално за действие при бедствия. Така че това са подготвени, преминали, хора, да. Преминали обучение и били в Мизия, били в Варна, в Добрич и на други бедствия, които се случиха. Така че ние не може да изпратим спонтанни доброволци. Имаме мрежа от подготвени доброволци и в зависимост от това дали има необходимост и какъв профил, тогава се изпращат. Къде се намират те сега? Те сега искам да кажа, да уточня въпроса, освен Царево, на юг до Синеморец, навсякъде има проблем, навсякъде ли има ваши... В момента има, аз споменах, първите на място бяха Общинската организация на Българския Червен кръст, която направи връзка с областния съвет. Това е за цялата Бургаска област. Имаме колеги, които са в Бургас. Там е и единия авариен екип за действие при бедствие, другия е в Малко Търново. За съжаление, беше откъснат. Малко Търново не можа да помага. А там до края, съвсем на юг? То там е малко търнове действията, така че в момента от вчера сутринта екипа от Бургас и изпратихме от тук подкрепление, за да имаме връзка с колеги от моята дирекция и националния екип за действие при наводнение, които да съдействат и те знаят какво трябва да правят и какво не. Има ли бедстващи хора днес? Сега. В момента екипите, положението с Царево специално и кризисния щаб, който е там, нашите колеги присъстват и това, което осигурихме по искане на кризисния щаб е питейна вода, минерална вода. Чрез наши дарители осигурихме хранителни семейни пакети за първите дни, така че хората да има какво да се изхранят, подкрепителни закуски, готовност при поискване. Декларирали сме над 100 комплекта за подслон, т.е. ако евакуират хората, това са походен креват, заедно с всичко необходимо, спално бельо, чаршафи, възглавници. Готови са нашите психолози, които са доброволци, но те са професионални психолози. Имаме ги на списък. Това е в следващите дни вече. За сега търсена ли е помощ от такива психолози? В момента още върви... Предполагам, че стресът е наистина. Стресът е голям, но в първите 1-2 дена хората още са в шок. В този шок и целта е да се спасат на колкото е възможно повече хора. В случая, жалко е за това, че отново имаме загинали, но другите, които се евакуираха, те са съответно подслонени. Имате ли нужда от подкрепа? От още помощ? Ами на този етап благодарим на всички дарители, които се обърнаха. Имаме изградена такава мрежа. Специално минералната. Жива сила. Хора трябват ли ви? Хора за момента не трябват, защото имаме готовност от допълнителни екипи, обучени на БЧК, които работят. В момента нашите колеги тръгнаха в населените места, координирано с МВР и с ПБЗН,
в населените места, които се отвориха, т.е. да направят оценка на щетите на място. Има ли някакви предварителни данни? За сега не. Тази сутрин имаше кризисния щаб. След кризисния щаб, това е последно преди да влезна в студиото, разговарях, че пътуват. Че пътуват. Вие оглавявате дирекция менеджмент на бедствията. Точно така. Така. Когато се случи нещо толкова крайно, толкова кризисно, хората много често реагират първосигнално, недостатъчно адекватно, до толкова доколкото за да няма бедствие и за да не е спонтанна, да е адекватна реакцията ни, е необходима превенция. Дайте да кажем някои съвети, които да изиграят ролята на превенция. Какви грешки бяха допуснати в тази ситуация, в това наводнение, какво не трябваше да се прави всъщност? Аз не мога да анализирам, защото не съм бил на терен, но това, което видяхме, това е тъй наречените наводнения, flash floods, или събира се водата от планината, огромно количество и тръгва една вълна и помита всичко. В такъв момент е трудно да се реагира. Просто хората се качиха на колите и се юрнаха да се изнася. Това правилно ли? Ами който може и който успее да е... Най-важното е ранното предупреждение. Т.е. да следим прогнозата за времето. Вече имаме на всеки втори има смартфон. Има много приложения, които показват. Освен на български, има и други. Нямаме ранно предупреждение, като че ли? Това е нещото, което го има по света. Защо нямаме ранно предупреждение? По принцип има в синоптичната прогноза. Сега с много се спори дали е бил жълт кода, червен ли е, тъмно-червен ли е. Бил е оранжев. Обаче при оранжев код да се извали толкова много, че да бутна всичко по пътя си, или нещо с кодовете не е както трябва, нещо с тези, които правят прогнози. Това може да се случи, но има и такива случаи, когато прогнозата метеорологичната завърта се облака и има друга сила. Така че това не може да влияем и не е моята компетентност. Но това, което бих посъветвал е на нашата страница на Българския Червен кръст. Има съвети за действие при наводнение, съвети за действие при други видове бедствия. Тоест стъпките, това, което вие питате, какво да направим. Да. В случай, в първото е прогнозата, след това да слушаме, да имаме радио, да имаме за мобилен телефон, който да е зареден, да имаме връзка с близките си, да знаем къде са. Да уведомим 112, ако се случи нещо така, че ние да сме първи и на нас се случи. Всичко това е част от работата, която ние работим и в училище, чрез Младежкия Червен кръст. За съжаление, миналата година, всеки път си казваме, че ставаме малко по-добри и после много бързо забравяме. Миналата година, точно по това време, бяхме в Карловските села. Сега сме в Царево. Преди споменах Мизия, Варна, Добрич, същото. Така че с институциите имаме добра координация, ние знаем нашите задължения на Българския Червен кръст и изпълняваме ги. Трябва да приключваме. Благодаря ви. Аз съм Сливенски, Българския Червен кръст, менеджмент на бедствията. Вие останете с твоя ден.